Здравейте отново! Пак сме ние. Днес ви представям поредния, но не и на последно място Mercedes, а именно Mercedes E300 4MATIC от Южна Корея. Колата е 2020 година само на забележителните 88 000 реални километра. Както казват колегите от Германия, тя баба караше само до магазина. Колата е проверена и закупена за наш клиент, който се довери на фирмата. Отвътре, коста, дискотека, задни седалки, подгреви, салона, топ състояние, отпред, дигитали, всички възможни копчета, музиката кърти, лампите от AliExpress. Няма. Колата разполага head-up дисплей, 360 градуса камери, мъртви зони, всякакъв вид асистенции, плюс на който му треперят ръцете, следи и лентите. Гледай какво става. За такъв или подобен автомобил, моля, свържете се с нас mrcars.bg.